да се научим да управляваме ума си. Много са хубави тия човечета. Ума е точно като марионетка, която може да бъде управлявана. В повечето случаи позволяваме на някой друг да прави това. Контролът, който имаме върху нашия ум, се равнява на контролът, който имаме върху нашия живот. Тази зависимост е много явна и аз ви приканвам от днес нататък да започнете да обръщате внимание на това как емоциите, как мислите се отразяват под формата на събития или под формата на различни обстоятелства в нашия живот. Подсъзнанието всъщност е една част от нас, която наистина никога не спи. И на този факт се базират в литературата, има достатъчно описани случаи на внушение, самовнушение, които се правят по време на сън. Тогава най-добре се достига до подсъзнанието. За онези, които искат да работят с тази част от себе си, трябва да кажа, че достъпа до нея е най-лесен в два момента в денонощието. И ние ги използваме рационално и би следвало да ги използваме. Единият е веднага след събуждане, а другият е преди заспиване. Това са двата момента, в които, така да се каже, портала към тази неизвестна и таинствена част от нас е отворен. Ако решим да вграждаме определен мисловен модел, с който работим в случая, най-подходящото време да правим това е сутрин след събуждане и вечер преди заспиване. Какво означава мисловен модел? Мисловният модел не е нищо по-различно от нашите убеждения. Това са убежденията, които ние носим в себе си, на които подчиняваме нашите взаимоотношения и всичко онова, целият начин, по който изразяваме себе си. Убежденията ни са тези, които предизвикват и спънките в живота ни и успехите ни. Да се научим да изграждаме в себе си такива убеждения, които да привличат към нас успеха и благополучието, а не трудностите и препятствията. Възможно ли е това? Звучи малко утопично, обаче е напълно възможно. Напълно. Мога да дам много примери от собствения си живот. Години наред се занимавам с това. Голяма част от това, което ще ви кажа днес, е въпрос на личния ми опит. Друга част е нещо преживяно от други хора, споделено с мен. Но така или иначе, това са неща, които работят. И затова искам всеки, който е поел по този път и е решил да подобри живота си, да направи някаква промяна в него, да знае, че това са модели, които работят и това са практики, които всеки от нас може да използва. Да, те искат малко по-различна пренастройка. Да, те ще ви откъснат малко от рутината. Да, ще нарушат удобството ви. Ще нарушат комфорта. Защото ще поискат от вас нещо в замяна. Това е времето, усилието и мисловната нагласа. Дали сме готови да се разделим с моделите, които причиняват затрудненията и болестите ни? Дали сме готови да изградим такива, които да привлекат в живота ни здравето и благополучието? Въпрос на личен избор. Въпрос на избор на всеки от нас. Но никой не е жертва на обстоятелствата. Никой не е жертва на съдбата. Такова понятие просто няма. Има го в романите и в сериалите, турски, латиноамерикански и всякакви други, с оглед на по-интересното развитие на действието и с оглед на създаването на един сюжет, който да бъде по-гледаем, с много повече емоции да бъде придружен, с много силни страсти. Там има жертви. В реалния живот жертви няма. Има само избор. Ще ви кажа една притча, за която сега се сещам. Тя е много интересна. За един духовен учител, един мъдрец, който проповядвал своите идеи, учил учениците си за това как те да използват ума си.
Имал много ученици, имало обаче сред тях един, който все искал да го злепоставя и все искал по някакъв начин да го провокира. Един ден отишъл при него пред учениците му, държейки в шепите си една пеперуда. И казал: кажи сега, учителю, след като ти всичко знаеш, пеперудата жива ли е или е мъртва? И си казал, той каже жива е, ще натисне леко с дланите, тя ще бъде мъртва. Ако той каже мъртва е, той ще каже как? Ето, жива е. И тя ще отлети. Учителят го погледнал и казал: всичко е в твоите ръце. Така че, наистина всичко е в нашите ръце и ако човек наистина иска да подобри живота си, първото нещо, което трябва да направи, е да се откаже от съзнанието си на жертва и от това да смята, че някой друг, хора, обстоятелства, институции е виновен по някакъв начин за това, което той преживява. Никой не е виновен и тук не говорим за вина. Говорим за отговорност. Поемайки отговорност за собственото си здраве и за собствения си живот, човек трябва да знае, че така, балансов модел, това е понятие от позитивната психотерапия. Между другото, ще ви кажа няколко думи за нея, защото това е едно много интересно течение, съвременно в областта на психотерапията. Че това са основно 4-те сфери, в които ние изразяваме себе си. И всичко това, което правим, всичко това, което чувстваме и усещаме, може да бъде отнесено към някои от тези 4 сфери. Здраве, взаимоотношение, бизнес може да не бъде бизнес. Може да бъде нещо друго, но да бъде начина, по който човек изразява себе си. И финанси. Финанси. За финансите имаме отделен семинар и се нарича "Богатството е състояние на ума", както и всичко друго е състояние на ума, разбира се. Изяснявайки за себе си какво човек очаква да получи в тези 4 сфери, получаваме един мисловен модел, който от тук нататък ще се опитваме да вграждаме в нашето подсъзнание. Раздала съм ви едни помощни материали, така като темички за размисъл. Може да не го споделяте с мен, но искам всеки да си напише в тези 3 редчета това, което искам, това, което искам да бъда, да правя и да имам. Искам всеки да напише за себе си една дума или 10, или 15, или 20, няма значение. Но тъй като все пак, когато човек насочи мисълта си към тези теми, той достига до истинските неща, които желая. Това е важно за хода на нашата работа. Отделете няколко минутки и напишете с по няколко думи. Който иска, може да сподели какво е написал, за да се опитаме да създадем конкретни мисловни модели за този случай. Който не иска, нека да го напише за себе си, нека той да си го знае, но убежденията или мисловните модели, между другото, мисловен модел, за да не звучи толкова сложно, е равно на убеждение. Именно убежденията ни определят целия ни живот. Въпросът е, че не си даваме сметка за тях. Въпросът е, че в по-голямата част ние биваме управлявани от несъзнателни наши, от убеждения, които не осъзнаваме. Те толкова дълбоко са се вградили в подсъзнанието ни, че ние дори не знаем за тяхното съществуване. Това е трудното да се работи с подсъзнанието. Това е коварното, защото ти дори не знаеш какво всъщност с какво да работиш. Има обаче заобиколни пътища, по които ние можем да стигнем до подсъзнанието. Можем да работим с него. И с част от тях ще се запознаем.